Здравейте! Днес ще ви представя нашия страхотен аромапродукт и това е ето този прекрасен дифузер от дърво, който е подходящ за нашето бюро, също така за спалнята или ако искате може и при деца да се слага на тяхното бюро. Този наш дифузер, той не изисква електричество, не изисква батерии, той е изцяло от дърво. И сега ще ви покажа как става неговото използване. Може да го поставяме навсякъде в нашия дом, било в тоалетна, било, пак казвам, в бюра и така натам. Или в спалнята. Значи, ние го предлагаме с нашите рулони, спрейове. Този спрей, който аз днес ще използвам, това е спрей за концентрация. Спокойно напръскваме отгоре няколко пъти, така. И по този начин оставяме нашето дифузерче примерно при нашите деца, когато започнат да учат да се концентрират по-добре, или също така в нашето бюро, в офиса, в който работиме. Това е чудесен вариант, без химикали, без електричество, да си подпомогнем за хубав и прекрасен ден. Също така може да поръчате и рулон за успокоение с лаванд, спрей за успокоение или абсолютно всякакъв друг комбинация спрей от етерични масла, които може да се добавят към нашия дифузер. Пожелавам ви хубав ден!